Tamara! Bravo, paket! Javi se, javi se. Абе, дай му помощ за чучане, дръжте ме, айде га бе! Гол! Dobro, ajde, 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 ajde! Domane! Go, go, go! Idete lontano! Bumbar, dostani, bumbar! Ajde, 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 bumbar, ajde! Bumbar, ajde, ne mezete s kozola! Ajde me bije! Glup! Не му нищо се ти вие. А значи одно знае. Dokljana, dokljana! Bez fal, bez fal! Sama! Andrija! Blok! Nema da izgledaš na vikend ti da Dige Marga, dokaj! Da su dali 25! Pao, jedan sam perspektivan i nego. Малко викаш шатдаун на система. Ти ти представиш да видиш. Толкова. Стига назад сега! Айде! Опа! Опа! Ай, Сако! Гол! Стига назад! Леви, дама! Нищо малко стека. Завършва и облика на джипа, иначе ходи само на ръка. Блок! Това трябва да ми слиза, да? Вещачка. Nelete, aj pa Bubar se. Bravo, Sarče!
Празова нека година. Дай да иде топка. Ajmo Šino. Ček. Гол! Ама не може он да биде селектор одма на женска посадска, никой път не гледал, нека селектор да биде. Разбираш, тук не се какво. Само на полувреме. Андреа! Международен беше. Добре. И ги согне. И това не е спреме. Не ке лади да И на мен ме мразят веке. И на мен почва да ме мразят. Добре, да, 10 минути.